И на 8 място имаме Тенген, на който съм почти сигурен, че сте станали фенове след втори сезон. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Поради факта, че той се затрудняваше срещу Гютаро и Даки, които са най-слабите от Дъпър Муновете. При това той не се беше сам срещу тях, а се нуждаеше от голяма помощ в тази битка. Докато други хашири като Ренгоку, който не само се биеше срещу по-силен Upper Moon, но и се справяше и по-добре. И го правеше докато се опитваше да защити почти мъртвия Танжиро. Докато Тенген се нуждаеше от помощта на жените си, Танжиро, Иноsuke, Зеницу и Незуко. Ако той беше сам в тази битка, без съмнение битката нямаше да продължи толкова дълго и Тенген щеше да умре. Всъщност дори и с помощ той пак не беше този, който нанесе последния удар нито срещу Гютаро, нито срещу Даки, за да им отреже главите. И в крайна сметка Тенген загуби окото и ръката си и щеше да умре от отровата на Гютаро, ако Незуко не беше там да го излекува. В края на мангата виждаме каква огромна разлика има в силата на другите хашири спрямо Тенген.